кандидат. Дами и господа, тази дама ще има честа да пее на сцената с FFM. И тъй, съставът, който чакахме е Финиас и Фърб Мелодии. Финиас? Кендис, ти си стотния кандидат? Какъв разкош! Истинско трио! Сигурно си чула сингъла ни? А? То кой ли не е? Страшен хит. Ето текста, не се спича, ако го объркаш. Пълната потия. Ще ти дам знак. Дами и господа, Фърбец! Аз съм Финиас, той Фърб и ще ви попеем. Бау-чика, бау-ау. Така ми каза той. Мау-мау-мау. И сърцето думка. Чика-чика чуе. Няма как да спре. Гичи-гичи де. Обичам те. Бау-чика, бау-ау. Така ми каза той. Мау-мау-мау. И сърцето думка. Чика-чика чуе. Няма как да спре. Гичи-дичи де. Обичам те. Бау-чика, бау-ау. Кендис! Я почакай! Какво правиш? Обявявам те. Как издадохте сингъл? Не беше лесно. Костваше ни цяла сутрин и куп разговори. Но ако искаш да участваш... Това е! Ще кажа на мама! Добре, но какво? Просто ще й кажа. Гичи-гичи де. Обичам те. Нали, обичаш да пееш? Да. Тогава не допускай братята ти да ти развалят настроението. Имаш ли шанс да пееш? Тогава пей. Аз тръгвам. До скоро! Кендис, ти си стотния кандидат. Ще помагаш ли? Бау-чика, бау-ау. Така ми каза той. Мау, мау, мау. И сърцето думка. Чика-чика чуе. Няма как да спре. Гичи-гичи де. Обичам те. Бау-чика, бау-ау. Така ми каза той. Мау, мау, мау. И сърцето думка. Чика-чика чуе. Няма как да спре. Гичи-гичи де. Обичам те. Гичи-гичи де. Обичам те. Гичи-гичи значи, че обичам тебе. Тебе, тебе. Гичи-гичи де. Обичам те. Това е страхотно. Изобщо не съм познавала братята си. Те не са досадни, а шансът ми за... Невероятни сте! Изпяхме тази песен за последен път! Оттегляме се! Лека нощ! Молът затваря. Ще отвори утре в 9 часа. Благодаря, че пазарувахте при нас. Обичахте я през 80-те и ще обикнете отново. Хитът на Линдана "Аз съм Линдана и искам да се забавлявам" има нов аранжимент и е преведен на любимите ви езици: португалски, холандски, канадски, японски, есперанто, развален латински, както и на любимия на всички. Мамо, какво гледаш? Нищо.